че участва в музикален клип. С автора на идеята ви срещаме в следващите минути. Прави сме крейзи. Той е председател на политическа партия, продуцент, актьор, водещ и изпълнител. Казва се Георги Георгиев, а последният му музикален клип на песента «Правиш ме крейзи» скандализира още преди да е излязъл на пазара. Не виждам никакво оскверняване на някакъв храм. Ние си стесняме отвън, в лимузината. Никакво светотатство не виждам. Готи признава, че провокацията не е търсена, а в голотата на Miss Playmate 2018 Жанета Осипова пред храм паметника Свети Александър Невски не вижда нищо нередно. Всеки артист, актьор в мое лице е свободен да изразява по всякакъв начин изкуството. За мен това е изкуство. Да показваш голотата си по такъв ужасен начин пред Божия храм, не е показател на нито една добродетел. Щом един човек по такъв начин си е позволил да се гави пред Христовия храм, какво може да му каже един свещеник? Бог да му прости всичко това, което е направил. Да си гледат Божиите дела, както го наричам, защото нивото и морала в църквата е много под моя морал. За новините.